Дамата ми пика, ме нарича връстника. Да, ръба има за слипа, курва моето турбо. Не издържам, казвам ти направо ще свърша. Искам точно пуката да го приключа и с меча си да го промуша. Аз съм Афило Троя, мадафака, двата ми пътлака. Слушай, той иска той да ме причака. Аз трева не пуша, излязох от кауша и моя на много гекстери ми аз да те науча. Аз си съм Рик Рос, ти ли си Лил Уейн? Приюкини, не чувства пейн. Аз съм Пива, 7 Days, плащам без изката. Always. Знаеш, тук мога да е един път, да пише един път. Да бе, мога да го променим, бе, това е само такова, бе, брат. Ма виж, че става яко. Това е проба, ще става много други работа. Припева, гърби, припева. Аз съм Рик Рос, ти ли си Лил Уейн? Припирам кити, не чувствам пейн. Не чувствам пейн. О, тук е много добре, тук как променя. Добре, имаме го. Какво да запиша аз припева ли? Давай, давай.